Здравейте, приятели! Днес ще снимаме един клип специален с един много готин човек. Къде си бе? Ето ме! Аз съм Пет Цунами, здравейте! Ето го. Добре, сега ще започваме да снимаме една от поредица от нашите клипчета тук. И сега ще сървайваме. Това е епизод 1. Ще оцеляваме. Даре. Ома, като сме глави. Той е от къде си? Сигурно... Сигурно е имало доста жертви през последните. Аре, Само са. Где е това? звяр такъв. С картини са. Братле, защо са ти по картини зъбите? То пък. Хора, той вика, че са ми изпократени зъбите. Не така. Защо имаш червено между зъбите? Аз съм... Защото това езика ми бе тъп. Бах ти езика, че колко са на брой. Я ги проверя. 1, 2, 3, 4, 5. Фото. Лота. Защо ме върна, бе? Има някакъв нещо си. Някакъв випли кой. О, мага! Ко прави този основен камък тук? Ооо! Погледни на там, бе! Де? Нале! Тези са люди. Нале! О, не ме се опира джунгъл дървета, дразни мъците им. Шит. Чай да си сложа текшър пак. Аз се сложа. Simple Craft! С Fightful. Fightful! 32 по 32. Защо не мога да събирам дърво? О, вой, тук има такова. Timber mod. Като удариш едното дърво, пада. О, е! Един приятел има X-Ray, братле натиска Хикс и вижда всички руди под земята. Да, то ти е X-Ray mod. Бах якото! Нали ти казвам Timber mod? Трябва да се го сложа. О, яко. Ма той ти не можеш да слагаш Timber mod, бе, човек. Къде си? Ето, събирам дърво. Къде е? Аре, тук те ще направим някъде, ако искаш къщата. Направо. Да не. Уви. О, да. Добре, дай да започнем да копаем и тук те. После ще изпечем камъни и ще се закрием тук. Тук да живеем. Аз събирам дърво. Не да. Добре. Да. Много е готино ти, нали? Ти заради Да, ти сега ще събирам. братле, ето е бахтяк. И братле, после след тебе се поставя дървото. Самичко. Ми да, пада. Пада такова саплинга. Ти не ми да, бахтя. Не ми да. Да го отска. Да, ако си къща, има сет. Лаг! Да, ти е гати лага. Браво. Аз попаднах в мина, И познай какво се уредихме. Охо! Ти място е. Кол! 60 дърво имам. Който иде, има кол. Отиди там в една дупка, аз тук те събирам кол и след малко аз съм горе. При тебе. Събирам малко камъни. Окей. Трябва ми храна. Падна. Иди събера.
Първо, не мога да... Приеми. Тъпацата епата. Не стана. Чакай. Братле, Знаме! вижу в скайпа, пиши стои. Знаме! Оф, пак ми го направи, защото свърши време. Точка. Пак ми го направи, защото свърши време. Направо ще побъркаш, бе. Хайде, приема. Хейко. О, Денис. Хейко. Яйла. Денис. Яйла. Сега ако умра, Кажи. ми вземи нещата. Сега ако умра, ми вземи нещата. Особено тази каменна кирка. Особено тази каменна кирка. Така, Денис, вземи тези неща. Денис, Да. вземи тези неща. Не, когато умреш, аз ще си ги взема. Стига. Вземи и това. Това е всичко. Това е всичко. Ох, Повече глупости няма. скоро ще умра. Хора ще Ой, бах тя ти глави има Ще тоя. умреш. Ама. Братле, При... глави има тоя. спри си саунда. Кой е звук? Спри си звука. Спрял съм всичко! Твоя, бе, жено. Спрял съм всичко. Какво искаш да спра? Спрял си ти. Спрял си Какъв звук? звукът. Спрял съм го. Какво искаш да спра? Музиката се ме е Звука, спрял. бе. Какъв звук? Спрял съм го. Какъв звук е? Музиката, ама не звука. Нищо не се чу от мене, бе! Какъв звук е? Омага. Нищо не се чу от мене. Бе, какъв звук, бе, Ти го госо. хора, той се раздриви. Абе, че казвам ти звука, бе. Какъв звук бе, Госо? Абе, Гошо. Спрял съм си всичките звуци на Майнкрафт. Ти си голям. Спрял съм си всичките звуци на Майнкрафт. Вече ще ти викам Гошо. Спрял съм всичките звуци на Майнкрафт. Добре, бе, Гошо, добре, бе. Ей. Това беше. С Богом, Денис. Гошо с Гошо. О, Това беше. С Богом. чакай да умра, Абе, че стига, ела тук, бе. на едно добре. и нямам и всичката Добре, ми братле, храна е... на колко са няма. класи? Всичките ми такива бучета са... Всичката ми храна е... Ги няма. Всичката ми е... Затова такива с Богом! Респаун. няма. Затова... С Богом! О, Респаун. о, да, така бива повече. О, О, да, така бива повече. Така. о, Правим крачки. ей сега идвам. Ей, сега идвам. Окей. Така, така. Ако някой не знае как се прави резиденция, сега е страхотният момент да научи.